Здравейте на всички! Надявам се, че сте добре, където и по света да сте, че топлите летни дни вече са преминали при вас. При нас те първо започват да преминават. Но надявам се да имате една спокойна и прекрасна есен, където ви намирам днес. Днес се включвам с едно видео за плодолечението, защото днес всъщност завършвам едно 15-дневно плодолечение по Лидия Ковачева. Ако нямате тази книжка, препоръчвам ви да си я намерите или да помолите някой да ви я прати, за да я прочетете. Също онлайн може да си я намерите. PDF има я и безплатна. Мисля, че на някои места, ако сте в Читанка, предполагам, че също може да си я намерите в България. Но много от нас знаят коя е Лидия Ковачева. За вас, тези, които не знаят, може да я гугълнете в интернет пространството и да разберете сами, защото има какво да се научи от нея, наистина. Първият път, в който имах честа да направя този или това плодолечение, бях на 17 години и тогава го направих за 2 месеца и половина. Но когато организма е по-млад, наистина нещата се развиват много по-различно. Отделно аз го правих тогава, нали, само за да отслабна, макар че аз от малка, както съм казвала и друг път, страдам от метаболитен синдром. При нейното гладолечение или плодолечение всичко е по-лекотено и всичко е много по-лесно за направа, но при всеки човек е индивидуално. Просто при някои хора се започва с 7 дни, при някои с 10, при други с малко повече. Аз реших да го направя този път, защото лятото беше много тежко тук при нас и с лятото започват съответно някакъв вид разстройства, отклонения. И просто имах нужда да си кажа стоп, трябва да презаредя тялото си и да се пречистя. Това определено мисля, че ми помогна, но също така имах нужда, защото започнах да дигам малко по-високо кръвно. Всички знаем, че това е състояние. И то може да бъде лечимо без медикаменти. Един такъв пример е самото плодолечение, което може да се направи при Лидия Ковачева. Тъй като имах и доста сърцебиене по това време и напрегнатост, притеснителност, тези симптоми може би след третия, четвъртия ден от плодолечението ми напълно изчезнаха и мога да кажа, че ако не на 100, съм на 80% по-добре в момента, от колкото бях, когато го започвах. Една от причините, по която не сте ми виждали тези дни или по която не съм имала публикация, е просто тази. Човек понякога има нужда да си каже спри, почини си, защото тялото ни може да поеме толкова много. И може би е хубаво да се вслушваме на време, защото ако ние не сме добре на ментално, на физическо ниво, на психическо ниво, то тогава то не функционира добре. Плодолечението ми започна по нейният метод, като това, което правих, беше да пия чай, предимно от билки, в никакъв случай кофеинов, в никакъв случай черен или зелен. Гледах да пия мента, маточина, валериана, като добавях по една чайна лъжичка мед. Това всичко е описано в нейната книжка отново. Никой не ме е спонсорирал да правя тази реклама нали, на книжката. И то не е реклама, а си е просто това, което правя в момента. Показвам ви моите резултати. Като знаете, че преди това всъщност моите резултати бяха доста добри. От последните ми изследвания захарта ми просто е нормална вече, което пък ми позволява да правя и по-дълги водни фастове, което ми позволява да правя по-дълги гладолечения. Също така започнах да ям плодове, които са в сезон
И това са в момента ябълките, крушите при нас тук, гроздето също в умерени количества. Абсолютно всеки ден поемам лимонена вода, както съм ви казала и преди. Също така съм взимала и сливи, защото те също са доста полезни, нар. Но избягвах всички неща, които ще ми образуват някакъв вид слус в тялото. Затова гледах да стоя настрани от неща като банан, защото бананът малко или много образува слус в тялото. Какви и колко количества? За мен тя пише, че някъде между 400 и 800 грама на ден са достатъчни, за да може лечението да просъществува или да протече по нормален и спокоен начин. Право е, но това зависи естествено и от вашата структура, от вашата воля. Ако не се чувствате добре, в никакъв случай не се напъвайте, в никакъв случай не яжте прекалено малко или внимавайте също с меда, защото да, хубаво е да си хапваме по една лъжичка мед, но тъй като все пак имаме диабет тип 2, трябва да внимаваме малко или много какво хапваме. Нещото, което си позволих в последните няколко дни и което така ми помагаше вечер, беше това, че добавих малко диня или ананас, зависи какво намерих, защото в тях има доста електролитни съединения, които помагат, тъй като не приемаме абсолютно никаква сол, когато сме по времето на този режим. Също така добавих и фурмии. Като кажа фурмии, имайте предвид една средна форма маджол. Това е на ден, нали говоря, предимно в вечерното си хранене. Може би на ден 10 се чувствах много по-добре, нямах повече световъртежи. Много рядко се чувствах отпаднала. Всеки ден усещах как тялото ми се запълва с енергия и колко по-добре се чувствам. Мисля, че също е важно да отбележа, че начинът на захранване е също толкова сложен и труден, колкото е начинът на спазване на този режим. Но нещо, което се случи при мен и до сега не съм намерила друг човек, на който се е случило за това. Ако ви се е случило нещо подобно, коментирайте под видеото отдолу. Ще се радвам да чуя от вас. На ден 4 ми се случи така, че започна тялото ми да изчиства нещо от яйчниците ми. Нещо като прокървяване се получи. Бях посъветвана да прекратя, но аз въпреки всичко реших да не прекратя, защото си казах, значи нещо има, което трябва да се изчисти и да се изликува. След ден 7 вече нищо такова нямаше, нямах болки, нямах никакви симптоми. Но това се случва при мен редовно, когато правя някакъв вид водолечение или когато сменя диетата. Тоест винаги когато ям невъглехидратна храна. Макар че в ябълката има въглехидрати, те са по-различни от простите въглехидрати. Винаги когато ям такава храна, имам някакъв такъв проблем. Споменавам го тук, защото може да има някой друг, който се чуди какво е това. Това е напълно нормално. Напълно нормално от гледна точка на това, че тялото ви казва, че има нужда да се изчисти в определена област. Не е невъзможно да имате някакво хормонално смущение, не е невъзможно да имате миома, не е невъзможно тялото ви само да трябва да изчисти дадена част. В началото на подолечението имах особени болки в горната част на стомаха или на горната част на коремната област. Бяха доста силни, което ме навежда до мисълта, че просто съм имала нужда да изчистя нещо от там. Болките са напълно изчезнали, не ги усещам въобще. Захарта ми обикновено вече не е висока, но в създалите се последствия и обстоятелства в миналите няколко месеца беше малко по-висока за мен. Пак в норма, но малко по-висока за мен. Като в момента, извинявайте, тя отново е стабилна. И съм страшно радостна.
Но и тук ще вметна нещо, винаги трябва да внимаваме. Когато се излекуваме, ние трябва да продължим да спазваме начина на живот, който сме се научили да спазваме. Този новия, не този стария. Защото върнем ли се към стария си живот, то тогава болестите се връщат и всичко, което правим, ще бъде напразно. Нещо, което забелязах, ногтите ми не растат по това време, но имах едни дълги черти по тях, което индикира вероятно проблем с гушата, само че при изследванията абсолютно нищо не излезна. Въпреки това започнаха да ми изчезват чертичките от нокътчетата. Надявам се напълно да се излекувам след захранването, но мисля, че плодовете са една страхотна супер храна, която ни зарежда по всякакъв начин. И ако не сте опитвали, няма какво да загубите, за да започнете да пробвате това чудо, донесено ни от българката Лидия Ковачева. Има страшно много видове фастове, има страшно много доктори по света, като Нил Барнард, като Грег, които говорят за лечебните свойства, като Андреас Мориц, той е аюрведа, страхотен човек, лека му пръст, но всички болести, абсолютно всички болести идват от заформянето на слуз някъде в тялото ни. Най-хубавото нещо, което можем да направим, е едно плодолечение, за да се излекуваме от това. Диабет, високо кръвно налягане, проблеми с сърцето. Защо страни като тези в Азия не страдат толкова много от това? Защо на по-изолирани места в света тези болести не съществуват? Защото ние, извинявайте, като хора си ги носиме с нас. Понеже ние сме консуматор на въглехидратна диета. Имам още много да ви кажа по тази тема, но това ще е в някое друго видео. Просто исках да споделя с вас като цяло симптомите. Абсолютно зрението ми започна да се подобрява. Нямам нужда от очила в момента. Много, много съм доволна. Надявам се това видео да ви беше полезно. Ако имате въпроси, моля, задавайте коментарчета отдолу под видеото. Ще се радвам да ви отговоря. Желая ви много здраве. До скоро виждане. Обичам ви. Пазете се. Чао!